Хайде, тачи. Давай, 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 давай. Wait. Чакайте. Bots. Bots, Tati, bots. Bots. Ой. Какво стана, бе, Тати? Тупна ли? На газа ли тупна? Нищо, той памперса държи. Давай нагоре. Давай, драпай. Драпай нагоре, Тати. Хайде, самичко трябва. Айде, рекламите почнаха. Чао. Чао, Тати. Хайде. Давай. Хайде. Давай, Тати. А така? Браво, Наралец. Браво, Тати. Самичка трябва. Какво пипаш тук, бе? Ушото ли си пипаш? Тати. Стегни ги тия крака, виж как се кладиш. Кашкавали не са ти краката, Тати. Кашкавал родопея. Смолянско производство. Хайде, рекламите гледай ги сега. Хайде. Оли. Оц. Дръж. Дръж са. Ех, тия реклами, бе. Страшни са, бе. Какво, бе, Тати? Посягаш към фотоапарата ли? Пак реклами ли, бе, Тати? Стегни краката, стегни ги. Стегни краката, Тати. Стига с тая ръка. Махни я от устата. Да? Оц. Браво! Пап американо. Тати, като има реклами, нищо не те интересува. Тати. Гледай малко тук. Ех, тия реклами, бе.
Не тати с ръката, не с ръката. Добре дошли в стаята на Кенди. Сигурно се чудите, защо сме облечени в найма. В. Не че нещо, но нощите е много леко и не изчервен цял. Само в магазините на Кенди и само да Кенди, огромен пазар на Енка. Сега кой се чудиш? Сега рекламите ли да гледаш, мен ли да гледаш? Пайде, рекламите са по-интересни. Тати, стига ги гриза тия ръце. Хайде, идвай насам. Хайде, давай, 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 давай. Хайде. Хайде, тати. Свършиха и памет, хайде. Хайде, бе. Да. Давай, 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 давай. Няма реклами вече, свършиха. Хайде, бе. Ай, ай, ай. Хайде, бе, тати. Ела така, ела. А така. А така. А така, тати. Тати, вие сега с бабата си на едно ниво. И тя се подпира, като ходи. Хайде, бе. Тати. Ела тука, ела тука, ела тука. Ела, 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 ела. Ела тука. Хайде, бе, стига гледа тази телевизия, бе. Ще попаднеш така. Хайде, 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 хайде. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ела тука. Хайде, хайде, ходи. А така. Видя ли, тази не е толкова страшно. Не е толкова страшно. Какво, бе? Вот. Ух. А така, туп-туп-туп-туп. Туп-туп-туп-туп-туп. Туп-туп-туп-туп. Туп-туп-туп. А така.